Пичо, здравейте! Аз съм Спиро Шейка, блогърче, ама вкарах партия двуличие в парламентчето. Нали сещаш? Така. Значи, с Мишелин Хаймайлов и Пъдък Младен Шарков ще осветлим нещата. Говоря малко с акцент, днеска съм без спотника, защото 3 години не съм освалял. С акцент говоря, защото съм от селата около Велико Търново, простете ми, спортистче. Тук си водя бележки, защото не мога ги помня нещата. Значи, с Мишелин Хаймайлов, повтарям, и Пъдък Младен Шарков ще осветлим нещата в държавата. Как ще стане това? Минаваме от дърва и въглища на електричество и вечер на канделца, както са били правилните на време. Да се тренираме. Интересите на народа са тези, които ме плащат в 5-6 евра. Те са нашите хора, те са народа. Другите не знам. Не ми дреми. Войски избадеми. И най-главното, партия шах са всички партии и рокадо, кой откъде, как и що. И да му мислят партия гроб и да бъв за нещо защо съсетиш. Аз бях Киро Шейка, т.е. Спиро Шейка, извинявайте, да не стават грешки, там стават фалови. И аз отивам в исторически крап сега, за да празнувам първия ден на лятото, може би и последния. Ай, чао! С вас беше Спиро Шейка.